Испанската столица Мадрид се подготвя за ден на мащабни протестни действия, които ще доведат до значителни затруднения в трафика. В сряда, близо 500 трактора от различни региони на страната ще се насочат към центъра на града, за да изразят нарастващото недоволство в аграрния сектор. Колоните от селскостопанска техника ще преминат по основните булеварди, като крайната точка на шествието е сградата на Министерството на земеделието. Организираната акция е породена от сложната икономическа ситуация, пред която са изправени производителите. Основните им искания са свързани с гарантиране на справедливи изкупни цени, които да покриват производствените разходи, както и с приемането на спешни мерки за финансова стабилност в сектора. Земеделците настояват и за по-строг контрол върху вноса от страни извън Европейския съюз, за да се избегне нелоялната конкуренция на пазара. Местните власти в Мадрид вече информираха за предстоящи промени в организацията на движението. Очаква се протестът да ограничи достъпа до централните части на града за няколко часа, поради което на гражданите се препоръчва да използват алтернативни маршрути. Тези събития са част от по-широка вълна от недоволство сред фермерите в цяла Европа. Основните фактори за напрежението остават високата инфлация и въвеждането на нови, по-строги екологични регулации в рамките на общността. За още новини на страницата ни във Facebook, изби новини от Испания.